Междувременно главният прокурор Иван Гешев поиска да бъде изслушан в Народното събрание. Желанието му е да говори пред депутатите в закрито заседание за разследвания относно корупция по високите етажи на властта и търговия с влияние. Точно каквото е така нареченото разследване Барселона Гейт. В писмото си Гешев не уточнява за кое разследване иска да говори. В писмото до Росен Желязков се подчертава, че, цитирам, защитата на независимостта на съдебната власт е неразривно свързана с прозрачността и сътрудничеството с другите власти. Откритият диалог би спомогнал за утвърждаване на европейските стандарти с цел гарантиране на стабилност и справедливост за обществото.